Здравейте, Събуди се продължава с важните потребителски теми. Ценови рекорди, криза след криза и все по-неясна зима. Така може да се обобщи ситуацията у нас през последните месеци. Все повече производители алармират, че са на ръба. Как успяват да оцеляват, сега ще ни кажат нашите репортери. Първо към птицевъдите и цената на яйцата, които оказва се са поскъпнали с 30% само за една година. Това отчитат от браншовата организация. А до кога ще продължи поскъпването? Им сега ще ни каже колегата ни Димчо Йорданов. Димчо, здравей! Здравейте! Намирам се в една от птицефермите в района на Костинброд. Намирам се и в компанията на председателя на Съюза на птицевъдите в България, Ивайло Гълбов. Добро утро! Да ни кажете, само за година яйцата са поскъпнали с 30%. Да очакваме ли ново поскъпване и доколко може да стигне цената на едно яйце? Производствената цена на яйцата се обославя от цените на зърното, електроенергията, горивата, фонд работна заплата, данъците и технологичните решения за отглеждане на животните. Така че трябва да прегледаме първо какво се случва в зърнопроизводството. Това е един от нашите основни фактори, който влияе в производствената цена. За съжаление, българското зърнопроизводство не беше модернизирано напълно и ние сме свидетели на една непоследователна политика от страна на няколко правителства. През миналото се започна с една добра идея за създаване на публични складове. Тази идея се захвърли от следващите правителства. По-късно започнаха да се търсят решения за създаване на поливни площи. Тази политика също в момента като че ли не е актуална. И при това, че комасацията на земята не е направена, не мога да очакваме конкурентни цени на зърна в България. Това е основната причина да виждаме този сериозен ръст на цените. Между другото, цените на зърното и на международните пазари също вследствие на войната в Украина поскъпнаха, тъй като Украина и Русия са най-големите зърнопроизводители в света и е нормално, когато излезат от пазара, този дефицит да поражда по-високи цени. И все пак ще се сбъдна ли прогнозата на ваши колеги за цена на едно яйце от 50 стотинки? Възможно е да стигне цена от 50 стотинки. Друг е въпросът, кой ще купи толкова скъпи яйца. В момента действително цената на яйцата е с 30% по-висока. В България, тъй като поголовието през последните няколко месеци се редуцира рязко с около 10%, защото засегнатите от инфлуенца ферми не получават обезщетение и не могат да възстановяват бързо производството си. И вследствие на това поголовието падна, съответно производството рязко намаля и това е причината цената на яйцата да се покачва, освен и международните тенденции. Понякога, разбира се, пазара не се интересува от производствената цена. Независимо каква ще е производствената цена, ако потребителите не отговорят с интерес, пазара ще остане на нива, които понякога не покриват производствената цена. Много често ние наблюдаваме такива случаи, за съжаление, и тогава производителите генерират големи загуби. Каква ще бъде ситуацията с пилешкото месо? С пилешкото месо ситуацията не се различава много от яйцата. При пилешкото месо, разбира се, трябва да отчитаме и един друг фактор. Там огромно влияние върху цената има и електроенергията. Не, че при яйцата няма, но при пилешкото месо е още по-високо влиянието. И аз използвам случая да апелирам към Държавен фонд земеделие спешно да одобри всички проекти, които са входирани по ПРСР и които имат включен инвестиции в възобновяеми електрически източници, да бъдат одобрени. Благодаря ви, Ивайло Гълбов, председател на Съюза на птицевъдите в България, с една не толкова положителна прогноза за цените на яйцата и пилешкото месо у нас. Колеги, към вас. Благодаря ти, Димчо. Наистина една не много оптимистична прогноза, заедно с цените